Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. А щом съм Георги Коритаров, няма как ден като днешния да не преминава през тази... В началото паднаха хибридните диалози и напълно оправдано, защото имах гост, който съобщи много сериозни политически новини в лицето на Васил Бондар, който беше мой гост. Това е заместник министъра на външните работи на Украина. И от тогава обаче, като се започнаха едни хибридки през книгите за какво ли не. И сега отново през книга, само че този път книгата е на писател, който ми гостува на живо. Писател, а не научен работник. Христо Стоянов. Отворени писма до България. Това пък, ако не е изненада за любителите на такива четива и специално за почитателите на Христо Стоянов, защото разгледайте внимателно заглавието. Разгледайте как е изписано. Няма грешка. България е с малка буква. А защо България е с малка буква и на кого оставя шанса да изпише България с огромна главна буква и с златни окраски на наименованието в историята? Сега ще попитаме Христо Стоянов, който е мой гост. Добре дошли. Добре заварил. България. Радвам се на новото студио. Студиото новата е... телевизия. Много хубаво. Телевизията е Европа и наистина е нова за мен. Най-новата телевизия за мен. Дано да е последната нова телевизия за мен, но човек никога не знае колко нови телевизии ще има в живота. Не, цялата история е, че например... ти винаги си представил моите книги, сега ще представим последната книга на Христо Стоянов, да не се получи последната телевизия на Жоро Коритаров. Значи, ето това не трябва да се допусне. Да, това е малко, ви сега, това е малко като в личния живот. Жениш се и си казваш, това е първата и последна жена. И почват втора, трета, четвърта, петата, шеста, седем. Така е и с телевизиите. На времето ми идва на гости в Смолен един великолепен българист, знаеш го, разбира се, Петър Юхас. А това е нашия Петър приятел Юхас, да. от Унгария. От Унгария. Да. Идва с четвъртата си жена и казва: Христо, ако знаех колко е хубаво да си женен, щях да се оженя направо за четвъртата си жена. След два месеца се разведе. Но последва ли пета? Не. Секнал му е ентусиазма, докато твой ентусиазъм да пишеш книги не спира. Той е занаят. А не е ентусиазъм. Ами, виж какво, просто... ентусиазма го превърнах в професия. Това, което малцина успяват да направят в България, мисля, че успях да го направя без да се бия в гърдите като Хинг-Конг, но аз няма да спра да пиша. Иван Динков, един от любимите ми поети, знаеш го, разбира се, навътре в камъка, беше дал една много интересна дефиниция за това, що е писател, що е поет. Казва, поет е този, който ако остане сам на света, без никакво друго човечество вече и е единствен на този свят, ще продължи да пише стихове. Тоест, когато няма за кого да ги пишеш, с ясната мисъл, че няма на кого да ги покажеш, но ще продължиш да го правиш. Така че това не е графомания. Графоманията е нещо друго. Това е мания да се пише сам. Без да даваш нищо стойност. Аз се опитвам и в тази книга да правя анализи някакви, съвсем кратки. Всъщност, по-скоро не са анализи, това са реакции. Той има едно подзаглавие, ще го видиш, реакции. Защото това е книга с реакции. От отворените писма до Стефан Санев, Божана Апостолова, Диян Енев, Румен Леонидов, защото това са все отворени писма, Неда Антонова, до буквално три редовите текстове за самоубийството на Бог в лицето на католицизма, според мен. Но то е три реда, нищо повече.
Аз не знам доколко съм прав. Просто подхвърлям някаква тема и хората да се опитат да мислят около книгата. Аз, като спомена Иван Динков, за когото сме имали поводи и друг път да си говорим, но много надълбоко се замислих върху всъщност това, което той ни казва. Не само поета, въобще твореца. Продукта на творчеството не е ли нещо, което така или иначе има обществено предназначение? Това, което когато се напише едно стихотворение или една книга и когато те бъдат публикувани, те заживяват живота си най-малко в две категории. Произведение на автора, но до голяма степен произведение, което вече принадлежи на публиката, тя е тази, която не просто дава оценката си дали е добро или не е добро, тя го дописва. Аз мисля, книгата живее чрез тълкуването на публиката. И тогава какво ни казва той, че поетът е поет, когато пише дори ако няма човечество? Той казва и нещо друго след смъртта на Димчо Дебелянов. Ангелите вече нямат хор. Ти ли си Ивани от Къснигите, тия пръсти, но свири, разпелян по пътища и книги, дните си отново събери. Но аз мисля и за нещо друго. По-съм склонен да не се съглася в втората част на анализа ти за публиката. Не, за публиката. За публиката. Защото аз мисля, че писателя, поета, художника, единственото, което прави, е портрет на времето, в което живее. По-скоро той не описва, той не се предлага на публиката. Той предлага на публиката един портрет на отрязъка от времето. Това прави дори един Франциско Гое с Капричията. Да, абсолютно всеки прави портрет на своето време. Скоро си правих експеримент с жена ми. Викам, прочети ми някакъв текст и аз ще разбера кое десетилетие е писан. Прочети ми някой от твоите текстове. Не, не, не. Някой някакъв текст. Произволно. Аз ще разбера кога е писан. И наистина може да се разбере. Това са не само до стилистиката. Начина на мислене на автора. Дори когато се експериментира, това нещо се разбира. Установява се века, годината, десетилетието. 20 век имаше съвсем различна литература от 21 сега. Ние може би живеем в едно благодатно записане време, защото писахме в 20 век, а сега трябва постепенно да навлезем и в 21 век. И е абсурдно да се говори, че литературата изпреварва времето. Не. Тя е в единствено Ботев е успял да го направи, защото той изпреварва развитието на езика. Лилиев и Траянов, които живеят 70 години почти след Ботев, са архаични в сравнение с неговия език. Той не е архаичен. Той не е архаичен и в поезията, и в публицистиката си. Но това вече е друг въпрос. Въпреки, че пак прави портрет на своето време. Вазов е архаичен по негово време. Да не говорим за Стамболов. Даже понякога се чудя тези две книги. Може би някога ще напиша такъв текст. Как са съвместиви Стефан Стамболов и Ботев в едно книжно тяло? Те просто не могат да се понасят като текстове. Като език по-скоро, не като текстове. Посланията уж са едни и същи. Посланията са едни и същи. Но езика, времето, в което живее Ботев, е много по-различен. Пак ме накара да се замисля дали може по-произволно изваден фрагмент, текст да се разбере приблизителното време, когато е писан. Да, стилистиката се разбира, усеща се. Дори ако автор е един обикновен графоман и не носи нищо художествено в текста, но се установява кое време е писан, може да се разбере. Мисля, че надценяваш малко връзката текст и време. Не надценявам. Сега, ако си затворим очите, аз ще го кажа името, разбира се, но нямаме текст пред себе си.
Димо Казасов или Константин Константинов. Те могат да бъдат писани в така доста разширен диапазон време. Мигел Делибес, примерно, един испански писател. Итало Калвино. Виж, посланията, които си които съдържа един текст, макар са посланията че... на времето, в което живееш. Не могат да бъдат други. Дори ако щеш великия капитан Немо. Да, той изпреварва времето като фантазия. Но посланията са времето, в което живее. Между другото, тук има едно есе за 19 век. Той е посветил на Бойко Ламбовски, между другото. За това, че всъщност ние сме... т.е. 20 век... Ние сме, не на 19, а на 20. Тоест, защото на 19... Бойко не е ли от 19 век? Не, Бойко той е от 20. От 20 ли да. Беше? Не, той е от 21. Но има нещо такова. Ние сме продукт на книгите на Жюл Верн и на другите, които са писани в 19 век. Ние мислим по този начин, Жоро. Тоест, тези, които сме чели, четящите хора по онова време. Ние наистина сме последните рицари на 19 век. Въпреки, че живеем вече в 21 век. Помисли примерно, си за това. Примерно романа на Стринберг сам, писан 901 година. На границата между два века. Изключителна модерност, която те тегли към 20-та, дори в някаква степен като психологическа парадигма и към 21-ти век. Същото и Булгаков. Едновременно с това реалиите фиксират времето. Да. Война и мир. Война и мир има гениални издайнически детайли, които ти подсказват какво е времето. Да. Големите московски проспекти и въобще как изглежда не асфалтирана широка улица в тогавашна Русия. Чакъла. Да. Нали? И тази подробност ти си казваш, ами да, всъщност това е 18 век, примерно. 19 век. Има, не може да скриеш времето, в което живееш. Затова подзаглавието е реакции. Реакциите сега. Това не са реакциите преди. Реакциите добре, обаче, преди ще така да бъдат други. Не е ли пък прекалено конюнктурно затворено в конкретно време това? Защото реакцията означава емоция. А емоцията е измамно състояние. Днес може да харесваш някого, утре да не можеш да го гледаш. Сам даде примера с Петър Юхас. Случва четвъртата жена да. И след два месеца не може да я гледа. То добре, че... Но тя е жена си. Не, но да... Но въпросът е в това, че как един писател си дава шанс да разгърне светогледа си в много по-широка времева рамка, освен клетката на конкретното време. Тоест, оставането е в посланията, хуманните послания, които съдържа една книга, а не в, в текста понякога. Ако искаш да останеш... И след теб дори, както се казва. Но във всички случаи ти ще бъдеш затворен във времето, в което си. В което си създал тези неща. Така и в живописта, в скулптурата. Не можеш да избягаш наистина от времето. Не, ти ще останеш затворен физически, като копнеш дори към бъдещето. Да. Ти оставаш затворен, но творбата ти намери ключа. Освен портрет на времето, всяка книга е копнеш по бъдещето. Така, от че, някаква всъщност, форма, да. Да. Всъщност, този копнеш по бъдещето също е копнежа на времето, в което живееш сега, в което си заключен. Дори по копнежа може да се установи времето, в което си го копнял това нещо. Да, защото копнежите са различни. Колкото и различни да са, има много различни. Човечеството е скачен съд. Човечеството не е само аз и ти. Групата, в която живеем. Групите какви са скачени, народностите. Какви са били на човечеството по време на 30-годишната или дори на 100-годишната война?
Когато войната е изглеждала естествено състояние. И всъщност ти за какво купнееш? За мир? Да. А за какво купнееш по време на мир? За победа. За победа. Всеки купнее, защото войната не би продължила 30 години, ако знаеш кой ще бъде победителя. Няма как на да теб, го знаеш предварително. Да, значи се биеш за победа. Ако Димитър Талев знаеше... Мир чрез победа. Ако Димитър Талев знаеше кой ще победи във Втората световна война, никога не би писал във вестник Зора възхвалните си статии за национал-социализма. Да, разбира се. И Джагаров също не би написал възхвала за баба Маруца 2 години при 10 ноември. Той пък и той е хванал късата клечка и Но Джагаров има велики, Джагаров има велики комунистически стихове, велики в смисъл, те вече са извън контекста на времето, но са велики като, като сила на енергията, на иллюзия. Да, но са жалони на времето. Жалон на времето. Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм, че твоята кръв е южна, че от Кремък твой е стар Балкан. Между другото, великолепен поет, независимо от всичко. Ама това земя като една човешка длан спокойно може да бъде стихотворение във всяко едно време. Не е непременно комунистическо стихотворение. Това е патриотично и много емоционално. Да. Липсва го лирическия герой комунист? Но патриотизма... Поне в този стих. Не е така. Ето един кратък анализ. Сега ми хрумна. Я го направи. Къде присъства комунизма в земя като една човешка глава? Не комунизма. Примирението, че България вече е малка. Защото в Ботевата поезия няма да намериш малка България. Ама той тука не пише намериш, за България, да, духът на намериш, Ботев е голям, той е огромен. Да, но тук ще намериш, в Джагоров ще намериш примирението на малката държава, на държавата, която живее като сателит, ако щеш. Не, анализа е неверен. Земя като една човешка длан. Но по-голяма ти не си ми нужна. Но по-голяма ти не си ми нужна. Тоест примерен така, съм, няма спира. Да се боря за по-голяма България. Това е материалната граница, да. Нали, в образа. Оттам, щастлив съм аз, че моята кръв е южна, че това вече е южна, дъхът, да. Че твоята кръв е южна, това е духът на образа, че от Кремък това е стар Балкан, тоест, това е силата на духа. Тоест, останало е нещо в спомените ми за другата България, не, останало но аз съм е, съгласен е на малката България. Не, това не е малка България, това е малката знаеш, България, какъв чието разговор дух... Само за това може да се проведе. Еми, както виждаш, го водим. Да. Малката България е тази малка България, чието дух няма рамка, няма граници, няма окови. Твоята кръв е южна, от Кремък е твоя стар Балкан. Там има окова. Южна. Е. Можеше да бъде северна. Посланието задължително послание. Го има. Да. Това, че е южна, това е констативна фраза. Посланието е по-скоро заради ритъма, нали? Заради римата по-горе. Но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм, че твоята кръв е... Да, всъщност така, да, и това също така, е да, част от обяснението, да. Защото в крайна сметка в една поезия в основата е римата. Не биха казали така Георги Господинов и другите, за които съм писал в тая книга, защото те не знаят какво е мъжка и женска има рима пряка, и така нататък. Има всякакви скрити форми на рими. Да слезем в кръчмата рима, да. Пристанище, където сетен хоризонт разкрива на виното горчивата червена светлина. Къде е римата? Но има дух, има ритъм. Разбира се, Коста Павлов в свободния си стих е много по-ритмичен, отколкото някои поети в класически стих. Да, просто гениална поема. Да. Тук ще направим една пауза, защото предстоят кратките новини по телевизия Европа и после продължаваме.